Здравейте! Казвам се Роза Ангелова Атанасова. От град Кюстендил съм. Завършила съм курс в Lotus Forever София. Спортен клуб, по-точно Lotus Forever при Даниела Димчева. Един от курсовете, които съм завършила, йога терапия, 500 часа. Другия курс – йога за деца и подрастващи. Също имам и добита квалификация на йога, също в Lotus Forever. Имам няколко базови курсове в Lotus Forever Виняса. Много съм доволна от главния преподавател Даниела Димчева, защото научихме много специфични неща в йога терапията, които никъде до сега не ги бяхме прочели, показани. Също съм доволна от дишането, което подобрих благодарение на нея. Работя като йога преподавател в град Кюстендил. Това са моите хора, с които работиме класическа и терапевтична йога. До следващите ни срещи. Благодаря!